Коста хора, аз съм Крипър си, ние ще играем на Clash Royale. Този клип ще бъде малко с ефекти. И така. На клипа ще го виждате с ефекти. И май си го направих пак на 60 FPS да ми върви. Защото само ми се сменя на 360p, аз го бях направил на 460. А пак аз го направих на 360, 400 и колко и 70 ли беше пи. И 60 FPS и няма никой, явно си играе сам. Да купя тук. Аз искам да купя рицаря един път да са падна, обаче не можех да го купя, тогава нямах 1000 даже, сега имам 2280. Така. Ще изиграем много в 3 игри. Фома! Циганката ти топа! Топа! Yeah! И дай баги ганта ти дойде. Аре, лате ми! Вау! Не знам. Не мисля, че тази битка е нашата. Хаде персонале. И баси! Само ми губят времето, дай скелет армията губи. А тъй? Не един трябва да удари, бе. Баси, гадните. Их, подороски топи. Сега ми мръсни. Скапани. Хайде. Баси! Това абсолютно вече невъзможно. Точно накрая аз мога да се изложа. Баси, тъпите педераси мръсни. И роботи, и лайна. Само погледнете. Точно накрая се осира като фафладжия. Аре бе, майното. Знам, че моята кола е на повече. Давай, моля ти се, роботче. Педераси мръсни! Аз спирам да снимам. Оп, скриншот на. Тяйте, че ми стъпва ръката. Тъпите му играчи мръсни. Шибани мръсни. Скапани, умрели мръсни. Вижте, още една битка му остана втора арена. Вижте топанарите му мръсни. Тя още една игра да изиграе. Това ще бъде.
Pravilno se čuje. Pederasi! Kraj, spieram ce